Kategorien. Добър ден на всички. Благодаря, че сте тук. Както вече разбрахте, днес Европейската комисия публикува годишните доклади по механизмите за сътрудничество и оценка на България и Румъния. Първо искам да благодаря на комисията, на експертите, които са работили по този доклад. И искам да направя едно общо въведение, че считам, че този доклад наистина отразява обективно стремежа на всички институции, които са отговорни за провеждане на реформата в съдебната система, с цел българските граждани да получат качествено, ефективно, бързо и справедливо правосъдие, и много обективно отразява постигнатото до момента, както и това, което в кратки срокове остава все още да се довърши, за да може механизма да приключи. Както много пъти българското правителство е подчертавало, целта на съдебната реформа е българските граждани да получат качествено правосъдие, и ние не извършваме съдебната реформа само защото имаме такъв механизъм. В докладът на Европейската комисия, който вече е и публичен, се констатира, че през последните 12 месеца, след последния доклад от миналата година, ноември месец 2017 година, България продължила с усилията си да изпълни препоръките, посочени в въпросния доклад, и с оглед на оценка на направените в този доклад, комисията счита, че някои препоръки вече са изпълнени. Това са препоръка 1, 2 и 6, а те са свързани с и могат да се считат за временно затворени. Това са препоръките 1, свързана с независимост на съдебната власт, 2, свързана с правната рамка, и 6, свързана с организираната престъпност. Комисията счита, че развитието на изпълнението в някои случаи продължава, поради което е необходимо продължаване на мониторинга по останалите три механизма, по три препоръки, три бенчмарка, така станали известни в чуждицата в обществото, но бих казал, това са групи от препоръки. Също така, комисията счита, че ако България продължи решителните реформи и бързите темпове, с които ги осъществява, България ще може да приключи механизма до края на мандата на тази комисия. Разбира се, много е важно другите препоръки, които остават, така да се каже, неизпълнени все още, но във всяка една от тях и в останалите, а именно по-нататъчна, това е препоръка 3, по-нататъчна правосъдна реформа, има много положителни оценки. Там положително се оценяват и прозрачността, положително се оценява публикуването на докладите, положително се оценяват и законодателните промени, свързани с натоварването на съдилищата. В същото време комисията счита, че трябва с по-бързи темпове да продължи прилагането на така наречената съдебна карта, свързана с равномерното разпределение на делата в съдилищата.